Здравейте! Здравейте, приятели! Аз съм Деген Стиви и да снимам. Значи, искам да ви питам на какво да снимам. От тия всичките игри тук тъй. Виждате и колко са много. Без той не е игра, даже той не знам какво е. Какво е той бе? Значи това не е игра. Значи на какво да снимам? Counter Strike, GTA San Andreas Karma, GTA San Andreas Multiplayer с приятели или Minecraft. Една от тия всичките игри, това значи. Това тук не са игри. Махате ги. Не мога да премисля. На кои игри да снимам? GTA San Andreas, GTA San Andreas Multiplayer, Minecraft и Counter Strike Warzone, не мога да кажа. Кой ми писаха? Fuck my life. Да, надявам се да ви харесват. Няма какво да харесване, обаче пишете долу в коментарите на какво да снимам. И чао. Чакайте му кажа чао на YouTube. Кажи чао. Та какво написах? Това е на какъв език пиша, аз руски ли? Кажи чао на YouTube. Ако ви кажа чао, кажа. Да. Аре, спирам клипа. Ето сега ще напиша чао. До следващия клип. Нали? Да, ще му оставя линк към канала. Ето го и него. И аре, чао хора. Пишете долу в коментарите на какво